Кой е минал отзаде? Ти, Вълев и? Не, отзад минаха Дрикса и Вълев, а от това минахме То Микста и Дрикса аз. е скерка сега, брат. Дрикса е уникално силен. Уникален силен е, да. Той бутна двама Той- от вас, аз бутнах тебе. Ама той не игра ли си е по-добре, защото си хика си игра си е мод. Не, просто е много добър, бе. Един долу! Има водата на вода! Идва! Степен малко. На малко, треки. Долу! Двама долу! Идвайте, помагайте. Стигате стреля, Добре, ама. А то спира читва. Идва водата и там има на брега. Не знаеш ли ма, бе? Кавата е Всички най-добра. знам, брат, всички Кавата е знам. най-добра. Не се бъркаш. На едно. Един долу.